Благодаря. Благодаря на госпожа Койчева, която е председател на ресорната комисия. Други колеги? Ако няма, господин Костадинов, записали сте се за изказване след първа точка. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Това, което имам аз да кажа, е насочено директно към кмета. Защото тази стратегия всъщност повтаря много други такива стратегии, каквито има в цялата страна и във всички други общински съвети, които се приемат. И за съжаление те се приемат на килограм. Те са писани горе-долу под индиго. Различията са единствено само в местните мерки, но като цяло нещата, които се пишат като цели, които се залагат, са горе-долу еднакви. Безкрайно цинично обаче сега лицето Йорданов, вземащо вече 9-та година позицията кмет на Добрич, да говори за стратегия за личностно развитие в един от най-пропадналите градове в България благодарение на неговото управление. Човекът, който се изказа преди мен, говореше за градската среда. Основната функция, която има един кмет, Йорданов, на вас говоря, не се правете на разсеян, единственото, което трябва да прави кмета, е да подобрява градската среда. Това е основното му задължение. Затова го избират хората. Той трябва да се грижи за градската инфраструктура, инженерна, социална, трябва да се грижи за екологията, трябва да се грижи за това децата ни да растат в една нормална, здрава среда. Във всеки един смисъл на думата здрава. Какво направи лицето Йорданов за 9 години престъпно, безхаберно, некомпетентно и некадърно управление на град Добрич? Превърна го в умиращ град. Превърна го в западащо село. И казвам това с болка, защото аз съм много тежко свързан с Добрич. Работил съм тук 4 години, гордея се с това. Гордея се с това, което съм направил в музея, където бях директор. Имам роднини, приятели. Редовно посещавам града. За мен това е нашия град. И ме боли, когато виждам какво се случва с него, защото човекът, който говори преди малко, каза, че града, така било в цялата държава. Аз обикалям цялата държава. Сега покрай кампанията минах 11 000 км. И казвам с чиста съвест, че няма по-пропаднал град, областен център. Има общински центрове, които са по-пропаднали, но добре, че тя ги конкурира. Няма по-пропаднал областен град от нашия град. Няма по-затънал в мръсотия, в кал, мизерия, прах и разруха областен град. Няма град, който да пропъжда населението си с такива темпове. Между другото, не ви ли е срам, Йорданов? Вие говорите за стратегия за личностно развитие. Миналата сесия взехте решение да затворите поредното училище. Имате наглостта да наричате това оптимизация. Това, разбира се, не е ваша заслуга. Вие нямате чак толкова разум, за да стигнете до такива високи заключения. Това е нещо, което се говори последните 35 години. При нас закриването и ликвидацията се наричат оптимизация. Само че е безкрайно цинично, след като си убил поредното Добричко училище, да вземеш да говориш за стратегия за личностно развитие. Каква ви е стратегията, Йорданов? Как да изпарите децата ли? Дори това прекрасно дете, което преди малко наградихте, в словото си жената, която говори преди него, каза: благодарим, че е избрала Добрич да продължи своето образование тук. Ние вече трябва да благодарим на нашите деца, че избират да останат в родния си град, да продължат поне средното си образование тук. И вие говорите за стратегия за личностно развитие. Вижте града в какво го превърнахте вие. Не някой друг, вие. Защото вие носите цялата отговорност за управлението. Защото вие сте мажоритарно избрана фигура. Защото закона ви дава такива правомощия. Вие сте виновника за това нашия град да прилича на... Дори няма и да кажа на какво прилича, защото ме боли. Ужасяващо е това, което правите с Добрич. Вие убивате града. И нищо от това, което правите в момента, няма дори елементарна стратегическа цел. Примерно, колко души според вас ще живеят в Добрич следващите 3 години до края на вашия мандат? Няма такава цифра, няма такова число във вашата стратегия. Не пишете колко деца очаквате. Не пишете дали ще привлечем, примерно тук, деца от други населени места, пък и извън Добрич. Защо не, ако добричките училища станат добри? Никъде нищо подобно няма. Защото приемате просто поредната стратегия на килограм, която съм сигурен, че дори една голяма част от общински съветници тук не са чели.
Дано да не съм прав, просто предполагам. Но ако се е чели всички, това пък е още по-лошо за вас, защото съм абсолютно убеден за вас, че вие не сте е чел. И докато си драскате така, задрасквате бъдещето на Добрич. Задрасквате бъдещето на децата на Добрич, на децата на Добруджа. Унищожавате един град, в който на времето бяха инвестирани стотици милиони левове. С вашето некомпетентно, некадърно и безхаберно управление. Всичко това, което се случва, не ме прекъсвайте, ако обичате. Не ме прекъсвате, ако обичате. Това нещо е позиция на български гражданин. И вие ще уважавате. Сега, ако обичате, вижте, тук има някакви представители, които говорят на ти. Доста неуважително. Не знам какви са тия хора. Колеги, Не знам какви са тия хора. Чувате ли? Чувате ли за какво става въпрос? колеги, господин Костадинов има още половин минута изказване. Нека бъдем така добри да... Чувате ли за какво става въпрос? Сега, аз се надявам, разбира се, че това нещо ще го видят и съм уверен, че ще го видят и добричките граждани. Ще видят нивото както на кмета, който докато му се говори, задрасква там нещо на хартийката, най-вероятно драска стратегията и да штракате господин Йорданов с химикалчето, няма да ви стане по-лесно. Дори и тук вашите съветници, нали, които така доста мъжки ви бранят, дори те няма да ви спасят, защото рано или късно ще дойде момент, в който ще трябва да отговаряте за своите престъпления. И вие го знаете това нещо. Рано или късно ще ви се наложи да се сблъскате първо с вашите избиратели тук, защото вие няма да сте вечно кмет. И второ ще се сблъскате с... Чувате ли какво става? Тук се говори на ма, общински съветник. Говори на жена на ма. Господин Костадинов. Всичко това, което ще се случи, предстои. Най-лошото обаче, приключвам, господин председател. Благодаря. Най-лошото обаче, че това, което всъщност се случва е, че лицето Йорданов тук със своята некадърност и некомпетентност уби бъдещето на десетки хиляди души. Уби един град. И вие ще си понесете наказателната отговорност за това. И вие ще си я понесете много скоро. За радост, разбира се, на целия град, който ще се отърве от вашето управление скоро. Благодаря на господин Костадинов. Господин Желев. Аз искам 5 минути почивка да отида да се измия след тази словесна помия, която бе излята от този господин отзад. Предлагате 5 минути почивка. 5 минути почивка по предложение на господин Желев. Прекъсваме.